И какво са хора, аз съм Цецо и това е първият ми клип в този канал. Ако искате още от мен, лайкнете и се абонирайте. Те хората ми в първата игра. И ще скочим. Ето тук. Да, тук ще скачам. Вземете от чест. О, найс помпа е това. Айде. Добре, същата помпа. О, добре, това е добре. Пи. Така, там има патрони, ще отидем да ги вземем. Този шут между другото е добър. И ще се го сменя с това. Така. Оп, някой пада. Не, няма да мога да го целя. Не, няма. Така, ще си взема шилда. И си го запазвам. Няма почти никакъв материал. Тоест къде падна, бе? Така. О, yes. Имаме с какво да ротейтваме. Ооо, добре. Така, този дори не знаеш откъде му дойде. Имам Discord група, между другото, линк в описанието, ако искате джойните. Там ще правим раздавания. Да. Може да, когато uploadвам видеа, може да ме, нали, там да видите, защото аз ще уведомявам. Може да давате там идеи за клипове, има отделен канал, може да говорим, когато, примерно, говорили са, пишете, че ви са говорили и влизаме да говорим, примерно, ако мога. Между другото, хора, сега като се качи в тази Rocket количка, пишете в коментарите дали искате на клип да пробвам Rocket Racing мода. Чувам, че е доста готин, пък има Ranked на Racing Mode, тъй че е доста готин. Също така, хора, има Lego Mode, в който там бил като Minecraft, аз го играх малко. Също така има квестове за безплатен скин. Също така има още един безплатен скин, като си конектнете акаунта с вашия Epic Games, с Lego акаунта. Ако искате пак да разберете как да направите това, мога пак да го направя на видео, ако искате да разберете. Така, не ламя. Така. Не знам откъде им влезе. Отгоре. Той откъде е жули? Там. Но и тя ме да преследва човека с медалиона. Оп. Как не го оцелил? Добре. Така. Много съм агресив. Няма да пиеш. Вземи това. Вземи го медалена, така. Какво е това? Найс. Имаме това. Трябва ми веднагически White Hill. Не знам защо не влязах толкова с агресив. Оп, White Hill. Ето. Там ги чух. Аха. Каквото и децом го взел.
Що съм взел? Този снайпер съм махнал сколпа, не знам. О, фак. То си нормален ли? Чуя то скоп прави, бе? Жив. Виж го, брат. Аре, бе. Айде, ну-ка, знаеш. Къде е? Аре, покажи се. Видих, че сте досаден начин. Моля. Чайте, аз какво правя? Ето са. Фак. Абе, братаре, бе. Успокой се. Моля, аз нямам материал, хора. То си някъде там. Чакай, ще го издебнем. Ей така тук. Той знае ли, че съм тук обаче? Колко останах на 3? Той точно няма да се покаже.
Къде отива? Аха, иде към мен. Така. Чакайте, аз да отивам към зоначе. Така, 2 пъти по 74. Не! Какво? Не, как ще ми... как ще ме уби така, бе? Хора, надявам се видеото да ви е харесал, лайквайте, абонирайте, джойнвайте в дискорд групата ми и бай-бай!